С европейски средства природен парк Витоша ще придобие нов вид. Ще се опази и биоразнообразието. По проекта, финансиран от програма Околна среда, са предвидени близо 1 милион и 900 хиляди лева. Повече чуйте от репортажа на Радостина Билярска. Близо 1 милион лева от предвидените по проекта европейски средства ще бъдат насочени за ремонт на туристическата инфраструктура в природен парк Витоша. Ще се възстановят 6 маршрута. Силвия Рангелова, експерт в дирекцията на парка. Първата алея започва от местност Златни мостове, стига до местност Тофели, минава покрай хижа Панчо Томов и отново завършва на местност Златни мостове. Това е един кръгов маршрут. Следващия маршрут също е кръгов, започва от хижа Кумата, минава през Конярника, Звездица, Еделвайс и отново завършва на Кумата. Третия маршрут е хижа Малинка до хижа Еделвайс. Четвъртия е от местност Тентарариума до местност Златни мостове. Петият е от Планинарска песен и хижа Бор. Шестият от Яворова поляна до село Кладница. И ние сме предвидили да възстановим канавките, бордюрите, водостоците. На много алеи стъпалата са разрушени, което представлява опасност за туристите. При ремонта ще осигурим по-голяма безопасност за посетителите на парка. Предвидено е да се обособят и малки кътчета за отдих с ремонт на маси и пейки витошки тип. Един от животинските видове, за които ще има специални грижи, за да се опази популацията, е кафявата мечка. Ще се поставят GPS на шийници на 2 мечки, за да се проследи движението им. Симеон Арангелов, експерт в парк Витоша. На Витоша има мечка само единствено благодарение на добре запазения биокоридор, който осъществява връзка на планината с Рило-Родолския масив. Всъщност тази връзка е планината Верила и отчасти плана. Ако не съумеем да опазим тази връзка, съвсем скоро мечки на планината може да няма. Имайки предвид особено в момента интензивното строителство на големи пътища и по-конкретно предвидения път между Ихтиман и Дупница, който, ако бъде изграден без достатъчно много зелени коридори, всъщност ще причини една фрагментация на местообитанието на кафявата мечка. Ще бъде опазена и популацията на дивите кози, като ще бъдат пренесени 15 броя от този вид от други места. Около 61 700 лева от европейските средства по проекта са за подпомагане размножаването на рибата главоча. Ако не се предприеме нещо, по всяка вероятност вида ще изчезне като вид въобще от списъците като животински видове в света. Затова сме решили да насочим нашите усилия в 2 насоки. Едната от тях ще е пряката реинтродукция. Ще бъдат уловени риби, които ще бъдат пуснати в реки на Витоша. Втората линия, по която ще протекат нашите действия, е опит за изкуствено размножаване на главоча. С европейските средства по проекта ще се подпомогне опазването на 4 редки застрашени растителни видове. Десислава Гюрова, експерт в дирекцията на парк Витоша. Петпечинковата върба. Това е дървесен вид, който е консервационно значим. Вид, включен в Закона за биологичното разнообразие, защитен, включен в Червена книга на България като критично застрашен и с едно изключително рядко разпространение на територията на България. По-настоящем се среща единствено на Витоша. В миналото е имало още едно находище на вида, край Чокливото блато Пернишко, но след пресушаване на блатото видът е изчезнал оттам. Ще бъдат събрани стъблени резници от индивидите, които в момента растат на Витоша. Ще бъдат произведени фиданки, посадъчен материал. Тези фиданки ще бъдат върнати на територията на парка на подходящи местообитания. Втория вид, който е обект на тази дейност, е един вид кокиче, елвезиево кокиче. В България се срещат няколко вида кокичета, които силно морфологично си приличат. Този вид кокиче именно се е срещал на Витоша в района на Боянския водопад, но от повече от 50-60 години неговото находище не е потвърдено. Съответно той се счита за изчезнал от Витоша. Следващия вид, който е обект на дейност 1 от проекта, е жълтата тинтява. Сигурно ви е позната, тя е ценно лечебно растение, същевременно има ограничено разпространение не само на Витоша, но и в България и се нуждае от подпомагане. Видът е включен в Закона за биологичното разнообразие и в Червена книга на България. Установено е слабо или почти никакво естествено възобновяване. По тази причина ние решихме да го включим в настоящия проект, да подпомогнем популацията на жълтата тинтява. И последния вид, който е обект на тази дейност, е един вид скоруша, мушмоловидна скоруша. Това е храст,
През годините сме изпробвали методи чрез събиране на резници, семена, да произведем фиданки. Тези опити са били неуспешни. Затова тук решихме да включим и метода инвитро, който се счита за по-надежден. Предвидено е издаване на информационни брошури за Природен парк Витоша. Ще бъдат включени в обучение около 3000 ученици. Разбира се, голяма част от дейностите ще са в полза на туристите. Юлия Михайлова, експерт в дирекцията на парк Витоша, допълни. Туристите да са доволни при разходките си в парка, да са сигурни, защото по протежението на алеите предвижда се да има скари, мостчета, заслони, ще има и информационни табели. Ще има ли повече табели, с които да предупреждавате посетителите да пазят парка, за да не се предизвикват пожари или пък да не се унищожава биоразнообразието? В този проект няма предвидени такива табели. От бюджета на парка бихме могли да финансираме изработката и поставянето на такива табели. Да се надяваме, че с тях бихме постигнали едно по-голямо съзнание у посетителите.